девети епизод от поредицата ми на PES 12 Become a Legend. Не съм правил клипове от доста време, защото бях болен. Той сега не съм много здрав, но все пак съм значително по-добре. И така, сега имаме мач с Слонси, в който мисля, че съм титуляр, да. От другата седмица може да започне и поредица на Virtua Tennis. И така, Евертън на 5-та позиция. Не знам точно кой матч е този подред. В този епизод ще е само този матч. И извинете ме, ако говоря тихо. Така. Отбор на Слонси са 15 в класирането. И на хартия трябва да са лесен съперник, но в висшата лига няма лесни съперници. Баксър в последно време се представя много добре за отбора на Евертън. Вкара и няколко гола. Или по-точно един или два. Не си спомням точно, от много време съм правил на PES. Така че извинете ме ако бъркам. Но един или два гола е вкарал. Не повече. Но за полученото време игра мисля, че е сравнително добре. Сега сравниш хвърляне за Слонси. Анхел Ранхел ще изпълнява. Разиграва в своята половина и около центъра играчите на Слонси, докато карамелите опитват да пресират и сега това дава успех. Луис Саха. Няма нарушение тук. Не, всъщност това е Луис Саха, онова Дренте може би беше. Но не знам, не съм напълно сигурен, но прекрасно спасяване на вратаря на Слонси, който не е Мигел Ворн. Тук добро центриране към това не е Дренте, това е Гей, мисля. Магай Гей. Мисля, че беше името му Магай Гей. Но както и да е. Сега Луис Саха не успя да се пребори за тази висока топка. Баксър е отишъл в ляво, макар че той титулярната позиция е вдясно. Центриране към Луис Саха. Бакстър тук бе хванат в крачка и не получи добре топката, но след това и загуби. Колман към Бакстър. Бакстър напредва. Все още владее топката и няма добро продължение, но ето, че той го намира. Бакстър удари! Това е второ спасяване на стража на Слонси. Лейтън Бейнс. Удари! О, просто Слонси имат ужасно много късмет в тези минути на първото по време. Морейра е вратарят на Слонси. Просто не го знаех. Обикновено титулярен страж е Ворн, но може и да са го продали, знам ли. И още няколко минути ще свърши първата част. При 0-0 може би, но Евертън имаха значително по-чести ситуации. Морейра ги извади всичките. Сега Бакстър търси позиция. Подадена му е топката, но Анхел Ранхел му застава добре и отнема. И това беше последното действие за това първо по време. 0-0. Сега се насочваме към втората част. Лейтън Бейнс, който играе в Евертън, може да премине в Манчестър Юнайтед, за което аз съм много щастлив. Един от най-добрите левбекове в света, бих казал. Много работоспособен и в атаката се включва, в защита също много помага.
А и да не забравяме, че бие прекрасно прак свободни удари. А в Манчестър Юнайтед няма много такива играчи. Руни, може би и Гикс, но и те не са чак толкова добри, докато Лейтън Бейнс има силен и точен удар. Странно за защитник, но все пак факт. Спомните, може би, гола му срещу Челси за FA Cup на полуфиналите или на четвърт. Не мога да спомня точно кога беше, но помня, че беше за FA Cup и един много хубав гол от около 20 на метра, 20 и няколко. И тук Дуспа за Слонси. Удари Хауърд, спасява, но това е гол. 1-0 за Слонси, точно след като Баксър бе изкаран от игра. Второто по време не започна добре за Евертън и е, че Слонси успява да поведе в резултата. Хауърд спаси Дуспата по феноменален начин, но след това, след добавката, резултат става 1-0. И победа за Слонси. Извинете. Както казах в началото на маша, на хартия ние бяхме по-добрия състав. И на практика бяхме по-добрия състав, но ето, че победата ни се изплъзна. И това е за този епизод. Само един мач знам, и то не цял. Надявам се да ви хареса епизода. Коментирайте, оценявайте.